И здравейте хора, днес с моят приятел Сами ще опитваме правим метамун. И да, имаме 4 критерии. Първия, Шише. качеството на шето. Второ, опаковката. Опаковката, която е нищо особено. Да, нищо особено. Мириса и най-важното вкуса. Нека да почваме. Много за първи. Как сме го запечатали? Шишето първо така, нищо. 2 от 10. Бих му дал 4. Не толкова. Добре, шето да. 3 от 10. Сега, опаковката 0 от 10. 5 от 10. Хубаво е. Добре, дай вкуса. На, мириса. Мириса бе. Мириса. 7 от 10. Еми, 6 от 10. Не толкова колкото знаем, а вкусно е, вкусно е. Холяса. Малко заоляха. 5 от 10. Аз му дам 3 от 10. Не мога. Не ме 5 иска. от 10 повече. Не мога повече. Ай, чао хора.